и организаторите, и участниците преливат от Одринско в Македония, така че то е ясно, че въстанието е вдигнато от една организация, от един народ, от хора, които имат еднакви идеали и идеи. Като, пак казваме, тактическата задача на въстанието по това време е да може, колкото може, по-дълго време да ангажира османските власти, за да може пък да събуди колкото може повече общественото, международното внимание и да го фокусира върху проблемите на българите в Македония и Одринско.